Политическа партия Движение България на гражданите с лидер Меглена Кунева призовава всички български граждани да не участват в националния референдум през януари. От партията считат, че темата за националното допитване не е ясна на гражданите и не е важна за тях. Няма нищо по-логично от това да не се участва. Както и нищо по-логично от това да се бойкотира. Както и нищо по-логично от това да се разяснява на хората, че това е един фарс. Това е референдум, който, за съжаление, като първи такъв, който предстои да се проведе, е изключително неактуален. Мисля, че не е тайна за всички, че този референдум, иницииран от БСП, подкрепен от ГЕРБ, всъщност представлява един въпрос, за който едва ли хората имат представа как трябва да отговорят. Това е така, накратко казано. Тоест движението бойкотира партиите, които организират този референдум, или просто призовава хората изобщо да не участват в него? Разбира се, че Движение България на гражданите е партия, която приветства въобще участието в референдум по принцип, но не по повод на тема, която е изключително измислена и не е актуална. Това е все едно да представите на хората един бял лист, всъщност те да се подпишат върху нещо, което едва ли разбират добре, защото нямаше никакво разяснение за актуалността на тази тема. Това е фарс. Това е проблем, който въобще не заслужава да бъде представен като първа тема, като първи проблем на национален референдум.